задание да вземе, да премахнеме, да направиме омикрон, да намалиме, да се почувстват погрижени, омикрон погрижени за нашите пенсионери в България, да се почувстват погрижени. Това ще бъдат трите основни приоритета, на които трябва да обсъдим. Оперативен план. Да намалиме риска върху болничната ни система и здравната ни система. ГЕРБ вкараха този мораториум с грешна дата. Да, ама вие не издържахте и вие го приехте. Да, и сега, ние по принцип вярвахме, че трябва да има повече време за анализ и това, че ГЕРБ го предложиха, всъщност въпросът е дали колко е правно стабилен този меморандум. Корелацията между вакцинация и зелен сертификат. За съжаление, двете неща са много корелирани. Корелацията много корелирани. As you very well know, we have a single bridge over the Danube River. Maybe a second one next to the one in Russia would be very, very interesting. Трябва да направим пътя Ботевград Враца Шумен. И нека да кажа, докато едно време имаше въпроси за ваксината, сега вече 8,5 милиарда хора са се ваксинирали по света. 8,5 милиарда. 3.6 милиарда. 3.6 милиарда. Извинявайте, 8,5 милиарда са си сложили по една ваксина. Съжалявам, да. 3,6 милиарда от хората са се ваксинирали по света. Моля за тишина. Моля за тишина. 3,6 милиарда от хората са се ваксинирали по света. Просто кино. За мен просто кино. Просто кино. Вече два месеца слушам непрекъснати лъжи атаки срещу господин Кирил Петков. За мен просто кино. Какво правиш ви? За мен просто кино. Не искаме омикрон да предизвика следващата вълна. Човек, само когато знае какво му е, само аз си знам какво му е. Колко за колко? Омикрон, това, което съм направил, не е по никакъв начин престъпление, защото по никакъв начин аз когато съм го направил и подписах своята декларация, аз наистина вярвах. Когато съм го направил. Кога? Когато съм го направил. Кога? When we include this part of the infrastructure, for example, as you very well know, we have a single bridge over the Danube River. Колко за колко? Това са истинските задачи пред нас, вместо само да приемаме някакви решения, които накрая, след се казва, моите съседи ще плащат по-висока. Може ли? Една от главите, мисля, че даже ще направим повече, отколкото очакването в Брюксел. Това обикновено не е факт. Хора като Кирил Петков може би изглеждат като появили се изневиделица. За следващите години в живота на всички нас. За този живот тук, в България. Просто кино.